И коста хора, аз съм Ванкотинти и днес играем отново в PvP България. Не са не рейднали, просто правя клан бейс, в който да преместя някои от айтемите. Това е единият Diamond Chest от предните епизоди. Доста високо. Това не е някаква фулка, правда, това е просто защото просто такива, кажете го. Имам инструменти, с които да си помагам, когато правя бази или някакви материали ми трябват. Да кажем така и на YouTube. Гледам да не бъркам. Така на YouTube. Гаранти, че... И за първи път толкова пишат. Скочим на първата единичка. За клипа. Ека. По-скоро вече нямам пари, което някак вече не ми е спокойно да хабя айтемите. Да хабя потки, но ще спечеля от Волт. Ето сега, ето този 6 го няма. Тук има само Regeneration, които не ползвам. Warpent. Чаме най да купим положен, както винаги. Не знам защо купувам там. Просто ма кеви да съм тук. И трябва да намаля чата. Не, тъй... Помог. В принцип май трябва да снимам повечето пъти сам, когато и да игра, защото скайп ми натоварва компютъра. Ох, нищо нямам. Няма ми стигнат парите. Да. И с една фарка ще скочим. Какво се прави? Нямаме пари. После ще скочим с кит старт или някоя айрон, ако не ми е заредил кита. Тут печагаме изглежда малко по-късно. Ще бъдем с...
Китстарт имаме ли го? Имаме го. И скачаме. Идем голденката, само даймондките да не навидят. Окей, не навидяха. Навидяха ли? Моя грешка. То навидяха от лоша страна. Човек, не спирай файта, ей! Ей, таз мечка! Тъпа! Втори път ме убива. Да, сега скачам без брони. Да, фармят, като... Даймондки се бият тук. Кой ще дропне първи? Дропнаха ли? Не. Да, по-скоро май е дропнал един. Окей. Опа, правя. То май в хома няма място. Чакайте, ще видим. Може би още един чест трябва да преместя, но извън кадър, защото не ми се занимава сега. Пише. Спам. Да напомня, днес е мега евента. Ако някой е забравил, днес има мега евент и трябва да дойдете, защото сте спери. Ако няма да снимам на него, защото... Сигурно няма да снимам на него, защото супер много ще лаги. Не съм сигурен за PvP евента. Има шанс да снимам малка част от PvP евента, докато не умра. И да, накратко това е. Един беса. Ей, то спадна, мислех, че ще направим един честен бокс. Даймондка. Дали ще го дроп? Майко. Не, бо! Таз мечка, мразя! Ей, този другата даймондка е пич, това да дробни бол. Дропнал го, окей. Оставя ли някакви айтеми? Да, глави стрели. Да, я знам, ай. Ще проверим главите в Ender Chest. За трофи рун. No! И свършвам клипът тук.